Скачате малко. Скачате малко. Откъде е групата? А? Откъде е групата? Главиница. Главиница. Колко години подред се прави тази група? Еми аз към 20 години вече. Към 20 години. Весело ли на този празник? Много. Много. Чакате го с нетърпение, предполагам. Да, да. Пожелавам ви да заемете първо място. Хайде да поиграем малко. Вие сте един от най-малките участници тук. Как се казвате? Слави. А за първ път ли, за първа година ли се правите? Да. За първа година. Интересно ли те много? Да. До година пак ли ще се прави? Да. Добре. Участваш в групата, нали? Да. Какво място очаквате да вземеш? Първо или второ? Първо. Първо, добре. А вие за кой път участвате? За първи път. За първи път и вие. Предполагам, че и на вас ви е интересно. Да, интересно ми беше. Колко време се готвихте с тези костюми? Един половина. Ваши ли са или навзаем сте ги? Наши. Ваши. Това са автентични главинчински костюми. Браво. А с тях участвали ли сте на друго место? Вече вие тук за първа година. А вие, момченце, казахте, че всяка година се правите. С този костюм участвали сте на друго място? Не. Не, само в Главиница. Да. Еми, пожелавам ти един ден да отидете в Перник и там, където се проявите карнавали. Костюмите са много интересни. Благодаря ви.